свичери, отваваме на една тайна ряка. Там, дето и жаби няма, ама да видиме какво ще фанем. И само информативно да знаете, че били ходили там едни величия и да видиме ние какво ще направим. Ще фанем ден. Ден до вагенит, се казва. И ден до вагенит. Ай до после! Ай до после! Can't stop me now. Can't stop me now. Set my sights on where I'm going at. Eternal.
store. You know what's coming, so be warned. You can't stop me now.